съм Никс и днес искам да ви благодаря за 60 абонати. Да, точно така, за 60 абонати, точно така. Ние ги стигнахме, най-после ги стигнахме, подявалите, най-после стигнахме 60 абонати. Така, за мен 16 абонати са много. Не колкото 100, не колкото 1000, не колкото 10 хиляди и така нататък. Но пак си много човек. Ако ги видите така на улицата 60 човека, ще кажете, брат, това са много хора. Но днес ще си говорим за човек, за който 60 абонати хич не са много. Именно днес ще си говорим за Супер Тедо Гейминг. Така, аз и Ранчо малко повече ще ви разкажем за Супер Тедо Гейминг след малко. Затова... Тада! Така, искам малко повече да ми разкажеш за Супер Тедо Гейминг и нали там разни работи. Ние, значи, с Супер Тедо, първоначално бяхме приятели, даже понякога играхме извън кадър. Нали, ние повече сме играли извън кадър, отколкото на видео, няма значение. Нали, когато качих моето видео за него, той... Не знам, купи ми гледания или нещо. В смисъл, не за него ми, с него, дето снимахме там и с неговия приятел. Не знам какво стана, но ми купи гледания буквално, защото така от 200-300 гледания на първия ден имаше видеото и изведнъж няколко дни по-късно имаше към 5000 и аз съм някакво, това видео няма как да избухне. Имаше 700 лайка първоначално и 500 гледания, което е невъзможно. И после гледанията, нали, се покачиха и аз, нали, осъзнах какво се случва, защото като видях и неговите видеа, ми стана ясно, че той си купува гледания, защото и на видеото с мене имаше пак 50-60 хиляди гледания, което няма как да стане това. В смисъл, канала му има само 500 хиляди гледания, има 100 хиляди абоната. Това за мен е... Аз имам повече гледания общо на канала ми. Така че за мен това е малко невъзможно. И мнението ми за Супер Тедо е, че се отнесе малко женски към мен един ден, като буквално ме блокира насякъде и ме махна от приятели и всякакви такива неща. И като питах приятеля му, екс-ванката, нали, той ми каза, че понеже съм се бил отнасял несериозно в видеото му с екс-ванката, дето играхме там Дорс, понеже съм се бил отнасял несериозно и той ме е мислил за някакъв такъв, а аз, защото явно го бях питал преди това да си покаже статистиките на канала и той каза не. И просто мисля, че Супер Тедо Гейминг иска да привлече внимание или нещо от този сорт, като си купува гледани абонати, ама не знам, за мен не му се получава, но да прави каквото иска сега. Това си е негово желание. Но Супер Тедо Гейминг определено си купува абонати, защото абонати и гледания, защото коментарите на видеята са му изключени. Това е един знак. Той ми каза, че те са изключени, защото той получава много подигравки и такива неща, което аз не го вярвам, просто явно не може да си ботва коментарите, нали, да изглежда малко по-легит. И... Брат, буквално в неговото описание напишете в коментарите, ако искате да играем на някоя игра. Аз си е справил коментарите, това е малко малумно. Именно това казвам. И някак си е снимало и в видеото на в студиото на Славия Докошер, с което не знам как е станало. Според мене или техните имат много пари, или заради абонатите, примерно показва се канал на абонатите. Не, аз не мога да ти кажа. Според тебе, защо толкова много хора си купуват абонатите? Според мен това просто някои хора го правят, за да привлекат повече внимание. Други хора го правят, за да могат да скамват техните зрители. Например, сега ще дам, не знам дали си попадал на тия лайв стримовете в YouTube, дето раздават робъкси на лайв. Попадал ли си? Да, сещам се. Да, и тия канали са с по 100-200 хиляди абоната.
повечето случаи тия абонати са legit и просто канала е бил купен, в другите случаи купуват абонати, за да могат, нали, виларите да се доверят на това и разбира се така те скамват виларите си. А на тебе като цяло какво ти е мнението за такива ютубъри, които си купуват абонатите, гледанията и всякакви такива работи? Какво да ми е мнението? Това за мен не ме кефи, смисъл... Каква е причината? В смисъл, имаджин да си толкова тъп контента и да не можеш да измислиш и да направиш едно видео както трябва, за да си купуваш абонати, за да можеш да си подбриш егото. Това за мен е малумно. Той при тебе някой може да си помисли реално, че си купуваш абонатите и така нататък, обаче, нали, според мен е така, нали? И на мене са ми казали, че си купувам абонати, ама нито няма доказателство, нито нищо. Аз сега мога да ги опровергая с това, че имам 2 милиона и 300 хиляди гледания на видеята общо и всички видеа има коментари, са от legit хора и не виждам какво ми е купуването на абонати. В смисъл, ако някой може да го докаже някак си, ще го призная, но просто то няма такова нещо. Аз не съм си купувал абонати. Според мен е много тъпо, че Super Tedo Gaming си купува абонати, в смисъл гадно е, не мами никой, смисъл пичагата си речи, че е скупени абонати, никой не му би гледал контента, нали? Да. Да бе. И искаш ли да ти покажа едно доказателство, че Тедо си купува абонати? Сега. Аз даже ще го видя от публик сайт. Чай само да влизаме в Social Blade момент. Ето това са статистиките на канала. Както може да видим, канал с 100 000 абоната. Тук правил даже... Аха, не, чакай, това е друго. Така, чай сега скролнаме. Мисля, че беше и тук някъде. Да. Тук му е горе-долу цялата кариера, откакто си е започнал канала. Тук може да видим октомври 2022 имал 1600 абоната и после минус 100 някакси. Това май е от Social Blade, няма как да стане това. Обаче виж се една много странна статистика. 2300, 6200, 7700 и тук спираме. И после от 1000 абоната някак си ставаме на 10 000 за един месец. А никой, който и да го питаш, не е чувал за този канал. Така, сега даваме така. Тук някак си пак сме на 0 абоната или просто Social Blade не го е броял от това. Обаче продължаваме тук март 2024, 2100 някак си 14100. Продължаваме тук 21 000. Просто с това искам да докажа, че си купува абонати. В смисъл, няма как един месец да правиш по 10 000 абоната, другия месец да си е така. Сещаш ли се? По това, което видях от канала, но той дори не качва често човек. В смисъл, това нормално ли е? Да, именно. Направил е 254 гледания за последните 30 дни. Това говорим канал с 100 000 абоната. Тук за една седмица е направил 8000 абоната. С това не го вервам. Тук някакси на 196 гледания изведнъж 20 000 гледания, така от нищото. Пак продължаваме. Бам, 30 000. Продължаваме. 40 000. Тук сме си пак на някакви абонати. Тук пак сме едно горе-долу на нулата и пак 20 000. И искаш да ми кажеш, че той не си купува абонати. В смисъл... Но... В смисъл... Като вече смисъл, той като си е купил абонати такива неща, той като си е съсипал канала. Да, съгласен съм. Смисъл, за да се развие YouTube канала, трябва да си направи нов. А той се пише Super Tedo Gaming, пък то май няма друг канал, аз не знам, поне може да има. Поправете ме долу в коментарите. Ама да. Да, то е нормално, аз се вода гейминг канал, макар че някакви други видеа, но... Да бе, ама ти, нали, просто пробваш различна сфера, освен това ти не се пишеш гейминг, ти просто така, нали. Да, но...
Какво да кажа повече по темата? Тия статистики, вие даже може да си ги чекнете, това са публик неща. За мен те достатъчно доказват, че това са купени абонати и гледани. Той сам се пребавва, в смисъл тъпо да си купуваш абонати, в смисъл ти така не показваш, че си известен, така показваш, че не можеш сам да си ги направиш. Не, мисъл то да си имат, ама то... Нали... Да, то няма смисъл, просто... Сега, каквото и да си говорим, в България това 50 000... А какво? То дори видеята му не са толкова добри, нали? Разбира му бяха добри видеята, да не си личеше, че си е купил абонати, ама те дори не са добри, човек. Той не си прави той и даже той видеята. Той му ги прави и приятелят му екс-банката. Ама сега ще покажа един пример. Екс-банката ми е приятел, аз него няма го соля. Но само ще покажа един пример в видеята на екс-банката. Тук екс-банката виждам, че е събрал, нали, някакви legit гледания. Тия гледания тук са legit. Но нека отида на някакво видео с Тедо. Ето тук, както виждаш, това си е негов видео, нали, без никой. Тук не играе с Тедо. Тук играе с Тедо и видеото има 4000 гледания. Или не играе с Тедо, не знам. Да, ето тук Супер Тедо Гейминг, да. Виж тук видеото с мене. Пак има 5000 гледания, иначе взима по 120 гледания на видео. 120, 500, просто... Нали, както виждаш, ето където и участвах аз и това събра 6000 гледания и има 0 коментара. Има 0 коментара. Няма как да има 6000 гледания и 0 коментара. Ето тук мисля, че това са му legit гледания, за което Евала. Евала, че поне той се развива без купуване на абонати, но... В шортовете екс-банката просто си пие лава бер, май няма с Супер Тедо. Да, тук няма смисъл, но... Сега ще шерна екран на видеото, което казах, че Супер Тедо Гейминг ми е купил гледания. Сега ще обърнем внимание на малко статистики. Искам само да ми кажеш, виждаш ли нещо наредно тук? What? Ти си ютубър, би трябвало да разбираш от тия неща. Да, то това е просто в началото, защото в началото само се учита гледането и... Да, виж, ето. 97% гледане на първите 0 секунди и после буквално не се гледа видеото. Докато сега ще покажа пример с видеото му, някакво е това, например, видео. Виждаш ли тук как е? А видеото с Супер Тедо Гейминг, ето виж как тук беше някъде, първия ден, дето събра 400 гледания. Обаче тук вече нали, ето където се поскачиха драстично. Е така, 1000 гледания за такова. Той така реално ти прави мръсно, в смисъл гадно е, шибано е, да. Да, между другото. И само на 5000 гледания има само 8000 импресии. Докато на това видео, де ти показах, само за 1000 гледания има 16 000. Да подчертаем, нали? 38 watch time за видео с 5000 гледания. Дори видеото да е 1 минута, това не е нормално. Е това видео, дето е с 7 минути, има 3000 гледания, има 166 watch time. Ето тук, както може да си видим, статистиките пак са перфектни. И 36 000 импресии. Така. Лайковете, това мисля, че ми е най-лайкваното видео от всички. Чакай само да видим. Да, ето 730 лайка. Аз 730 лайка на дълго видео нямам. Така. Следващото... Ще горе-долу това. Няма какво. Ама то така много гадно те пребава, смисъл... Гадно е, не е забавно, да. Гадно. Да, сега си признах и на предвиларите ми. Това видео са скупени абонати и гледания. А не абонати ми купени гледания. Защото обаче въпросът е, че не съм ги купил аз. Нали? И поне
Поне да ми беше казал Яра, че аз си купувам гледания някакви. Той дори не пред мен не призна. Също така, поне да ме беше питал да ми купи гледания абонати, аз разбира се, че ще да откажа. Обаче да го правя така без да ме е питал. Според мен той това го прави, за да покаже един вид, че той е популярен и ако видеото е с него, ще получи гледания. Така и при екс-банката, нали? Сещаш се, разбираш какво ти говоря като се... да. Може и това, но просто за мен това е доста жалко. Аз лично не бих направил така. И да, това ми е горе-долу мнението за Super Tele Gaming. Това, което Super Tele Gaming прави, няма смисъл, защото така нито показва, че е известен, нито нищо, защото като го питаш някой, както ти каза, никой не го знае. Това е малко... нали? Да, аз не мога да разбера как има така по 50 000 гледания на видеята, като буквално не прави нищо в тях. Като цяло, защо го прави? Това ми е въпроса. Може да съм го задал няколко пъти, вече не помня, обаче защо го прави? В смисъл, не получава нищо, никой няма да го разбере кой е, като буквално се ги купува просто. Така няма да изпраща на повече хора видеото му или нещо, да разбере, нали? Но той си знае, да я знае. Те трябва да си го питаш него. Здравей, Кала! Днес ще ти задам няколко въпроса и какво мислиш за Super Tele Gaming е един от тях. Добре. Да. Кажи какво мислиш за Super Tele Gaming? Брат, значи, гледай сега, по принцип, аз съм го казвал и преди, но може нали, да ви звучи тъпо, защото няма да са някакъв биф, обаче, брат, аз гледам да съм в YouTube на такава позиция, че да нямам абсолютно никакви драми с никой и да не мразя никой, но има нещо, което Тедо трябва да знае. И това, че по принцип да си купуваш абонати, нали, знам, че нали, звучи малко клише, но по принцип е забранено в правилата на YouTube. И освен, че е забранено, е и тъпо, защото реално момчето, нали, пича мога го нарека, нищо, че не се познаваме, той дава изхарните пари от баща му с много труд, за да може да си купува фалшиви гледания и такова и абонати. И също не знам изобщо как YouTube са му сентнали outplay бутон и как е възможно да е толкова лоша, нали, как е възможно YouTube модераторите да толкова до такава малка степен да си, нали, пазят платформата от такива неща, защото това по принцип според мен трябва да е за бан. Не казвам, че той заслужава бан, казвам, че по принцип трябва. И най-малкото те са му сентнали outplay бутон с купени абонати. И също, ако някой, нали, в коментарите почне да ми каже, че го хейтя, не го хейтя. Нямам нищо против него, писали сме си преди, каквото е имало, бих го казал, но ме е блокнал, защото очевидно знае, че ще му каже истината. Тук Но ще иначе... Тук ще ти кажа, че не е вярно, че не трябва да има хейт, този канал затова е направен, за да има хейт, брат. Брат, виж са, по принцип бих мога да го хейтя за много неща, но само ще кажа това, че ако някой тръгне в коментарите да ми се, нали, някакво дете, лап или там каквото иде, нали, не знам каква ти е аудиторията, какъв ти е таргет age, но ако някой човек в коментарите тръгне да ме оборва и да ми каже, Кала, ти не си прав, той не си купува абонати, защо мислите, че си е спрял коментарите? Защото няма ботнати коментари на български. И как той, да кажем, когато качи едно видео с 100 и там колкото хиляди абоната има, не знам, първите няколко часа има по 2-3 гледания, разбирате ли? И всъщност ми е много интересно как той, защо си е спрял коментарите на такъв голям канал и защо не стримва? Защо не стримва мамка му, като има 100 000 абоната? Той може от лош тайм да направи много пари, аз ще ви кажа. Защото не можеш да си купиш вюъри, ма само че като имаш 10 000 вюъра на стрима и ти пишат по 5 човека в чата, ето. Ай, твърде много хора могат да го, нали, да го, как се казва, да го разобличат, не знам как беше на английски, в коментарите, че си купува, брат. И като цяло, не мисля, че това е окей, не го... Да. Не мисля, че това е окей, не мисля, че трябва да се прави. И съжалявам, нали, за парите на тати, на деди генералчето, но най-вероятно ще му изтрият канала, ако
нали, повече хора го репортнат и също с YouTube, нали, for real вие, че има нещо, нали, fucking wrong with that. С Рачо си говорихме за това, че... Добре. Той ботва на чужди видеа гледания, само когато той участва в видеото. Примерно... Между дори другото, Да. да, на Рачо, ти ще кажеш сигурно същото. Рачо, когато снима с него, той, доколкото знам, първия ден имаше... Не, Рачо направи 1000 абонати и 500 от това видео. Вау. И също видеото има 10 лайка и там 10 000 гледания, нещо такова. Не знам точно колко лайка има, но на лайковете и гледанията и абонатите от това видео не съответстват. И почти няма коментари, освен на хора, които го питат дали не си е платил за гледане на това видео. И хората почват да хейтят и него, че е такова, нали, че си купува. И като цяло не виждам, нали, нищо против, ако момчето, нали, иска, нали, звучи като някакъв 50 годишен, нали, ако иска толкова да стане известен. Нали, брат, поне да не си купува, ако иска хората да го харесват, да го разпознаят, това не е начина. Защото никой няма да те спре да те разпознае, когато си ги купил те абона. Защото това не са реални хора. Да, Рачо ми каза, че реално не той си е ботнал, нали, тези неща. Реално, нали, там Супер Тедо му ги е ботнал. Абе, това е ясно. Аз нямаше да дам пример с него, ще да дам пример с неговият приятел Екс-Ванката. Екс-Ванката му е много добър приятел, доколкото аз разбрах. Щом те са много добри приятели, защото той по тази лойка не му ботва всички видеа, а не само тези, които с него, нали, колаб правят. Защото аз по принцип гледах, нали, Ванката е много, много отворно момче, хареса ми. И те и двамата са си много отворни момчета, нали, за което, нали, брат, нямам нищо против, нали, това. Нали, да правят каквото искат, но аз не ще ги бях попитал, нали, как е, нали, възможно това да има такива гледания. Но, такова, да. Но, защо Тедо има 10 000 гледания на видео, защо Ванката има видео, което е с Тедо 10 000 гледания, и когато е само Ванката има 100 гледания? И защо мамка му и Ванката, доколкото знам, няма коментари? Не знам. Сигурно, защото са деца и не знаят как да си ги пуснат. Според мен това е. Брат, това е най-лесният скилс, който мога да кажа. Брат, истината е следната. Те не могат да си купят фейк коментари на български. Разбираш ли? Можеш да си купиш фейк коментари на английски, но не можеш и на български. Затова ги спират. Защото видео с 100 000 гледания, ако има 10 коментара, не е ли малко странно? Много е странно. Но, виж, така. Реално, какво ще да казвам? Супер Тедо Гейминг в описанието си нещо, което видях и даже с Рачо го коментирахме, мисля. Да, че добре. той е написал в описанието, ако имате идея за видеа, може да ги напишете долу в коментарите и после коментарите са изключени. Да. Брат, като цяло, виж, тук почвам да бифя с него, а не искам да има никакъв биф. И не искам той, нали, да се ядоса от това, дето сега ще кажа. Но, братлето, имам... Как да го обясня по най-деликатния начин, без да бифим с него? Братлето има една изградена представа в неговата глава, че това, че имаш много абонати, те прави всъщност известен и добър креатор. Ако хората, които гледат, са малко по-големи, ще ме разберат за какво говоря. Той има едно фейк персоналити, което си мисли, че е този известният ютубър, дето печели сумати пари, дето има много фенове. Не е така. Защото аз в момента мога да си купа 1 милион абоната, ама никой няма ме знае, нали? Ама, виж, защо правиш 10к, не 10к, 100к спешъл, когато са ти купили всичките абонати по дяволите? Да, чай, аз не му гледам канала, аз му бях гледал канала и също много ми стана яко, как ние си писахме с него. И аз ни го питах, виж, не искам да те експозвам, няма да правя вил с теб, не съм от тея, нали, YouTube драма wannabe, но аз го питах откъде са абонатите и той просто ме блокна. Писах на Ванката и Ванката, доколкото знам, ме е блокнал или просто не ми отговаря. Но... Тъпа работа. И като цяло,
братлетата имат наистина едно прекалено голямо его, че са известни и че са YouTube звезди. Аз не съм известен, никога не съм го твърдял. Но аз поне имам 8500 некупени абоната. И то това може да се види, защото аз, примерно да кажем, давам пример с... Примерно, ако си гледаме шортовете, аз имам 8000 абоната, ние имам шортове с по 100к. И общо на целия ми канал имам 1 251 000, които не са купени. А той има някакви... Също това, това е най-показателното, освен коментарите, че той като качи видео, първи един час понякога има по 1-2 гледания. А канал с 50 000 абоната има поне по 100 гледания първи един час. Да, смисъл, то е ясно, че той си купува абонатите, буквално очевидно. В смисъл, тъпо е, даже ще кажа, нали, шибано е, нали. Сори, просто, сори, че го казвам, обаче, наистина, шибано. Шибано. Нека цяло, да, брат, аз... Виж, ако му... Нали, брат, имам много против това да се купуват абонати и не знам защо да fuck YouTube не правят нищо за това. Нямат ли никакви, нали, регулации, които да му баннат канала? Ми е тъпо за баща му или там, който му плаща, защото 100 000 абоната, доколкото знам, са минимум, поне според мен, поне 5000 лева, ако не и повече. Не знам колко са. Зависи от си купиш. Да, то... Не знам, брат, но минимум 1000 лева със сигурност има. Със сигурност. Да. Съгласен. В смисъл, гадно е човек, само тъпо е, защото всеки би се досетил, защото, примерно, това и сега ще си говорихме, то рано или късно ще се повторим, то не е толкова голяма изчерпателна тема. Той, нали, има 100 000 абонати, обаче всеки като питаш някой, той ти каза, брат, какъв е тоя, нали? Няма много. Да, брат, защото за 100 000 абоната, аз мога да ти дам един пример. Не знам дали го знаеш, има едно момче, което се казва Dashtime, той е българин. Той е тъп ютубър. И братлето... канала, най-после. Какво изтели са му канала? Да. Той е българин. Лад, наистина съм... Моля! Тук що видях! Какво? Как така съм... Кой му е изтрил? Кой го е направил това? Доколко се разбрах, че са го хакнали. Не, в смисъл, нямам против момчето, обаче, в смисъл, контента му е... Аз нямам нищо против момчето, но имам против начина, по който той използва шортс бъгнатият алгоритъм, което си признам, че аз съм бил за шортс алгоритъма това лято. И няма да спра да го правя, но поне не правя толкова малумни видеа. Той има видеа, където си краде геймплея. Както и да е. Затова може, нали, изцяло друго. Да, затова може изцяло друго видео. Няма значение. Но... Кабо има видео. И линк долу в описанието. Тедо... Чай нещо ще ме питаш за Тедо имаше? Не знам. Ти като цяло, какво мислиш за в смисъл, вижда ли всъщност няма какво толкова да мислиш, защото ти не го познаваш, обаче, примерно, гледал ли си някое видео на Тедо и така, просто да си пуснеш? Да, гледах това с... Чакай се, ще видя, мисля, с видео, да, мисля, че бях гледал на видео на Тарачо, но... Май до тука. Бях му отворил канала и си викам, маля тъпчага има стока, как, нали, да го е направил. Сега ще видя, чакай. Всъщност аз просто видях видеото на Рачо, исках да видя кой е този супер Тедо, видях, има 100 000 и писах на Рачо, брат, какъв е той, нали, супер Тедо гейминг, защото има 100 000 и той ми вика, брат, за купуване на абонации не си ли чул и някакви такива. И аз си викам, ясно. Брат, много ми е интересно като, нали, защо тогава Рачо е снимал с него, нали? Защото тогава, той тогава не е знал, че си купува. Окей. Да, разбирам, че да би си запитал този въпрос. То по принцип аз исках да снимам видео с него, но нямаше да е някакво геймплей видео. Исках просто да видя, нали, ако го попитам, нали, докато снимаме как стана известен, може да дадеш някакви съвети. Защото разбираш ме какво исках да направя, просто
го таковам, да Срачо го... ли? Чакай. М? С Рачо ли? Не, с Тедо. Как стана известен? Ти тогава не знаеш ли, че той е с купени? Аз знам, аз затова исках да го снимам, исках да го провокирам просто. Ооо. Беше ми интересно просто какъв ще му е отговора, какво, нали, да фак ще каже, но... Може... Ще кажеш нещо от тия basic работи, примерно, с упорит труд. Не е вярно. Не просто с парите на баща ти или на майка ти или на там някой. На Деди генерала. Не. Но не, това е което мога да кажа за Тедо. Нямам нищо против, нищо, че не го познавам, нямам нищо против, освен егото, което си е изградил заради YouTube и колко, нали, е отворен понякога. Нищо, че съм си пратил 10 съобщения с него, но веднага го видях, когато го питах, искаше да снима такова видео и той ме блокира. То всъщност аз първо го питах това и после го питах, нали, как стана известен и той ме блокира. Но да, цяло това мога да кажа за него. Нищо против момчето да се развива и YouTube да вземат евентуално някакви мерки. Виж се в огледалото и вземи някакви мерки. А те на Даш там кога му изтриха канала? Не знам, скоро. Ма защо? Аз иначе никой не знам. А Рачо откъде го знае? Амзо му следи канал, за да види дали ще се изложи то Dash Line пак. Анзо. Добре. Еми това мога да кажа като цяло. Така хора, искам да ви кажа, че правят тъмнели за ефтино, като цената варира от 2 лева до там 10. Зависи, нали, трудността на тъмнела като цяло, но да, може да ми пишете в Instagram, долу в описанието и ще ви се покажат няколко тъмнела, сега би трябвало, да, да, може да си купите един вид от мен, не знам. И това беше от видеото. Надявам се да ви е харесало и съжалявам, че от доста време не съм качвал. Все пак отдавна хитна 60 съба, сигурно вече са 70, ама го записах когато пък да я знам. Сега ще видя дали са 70. Ако не са, моя грешка, извинявайте, не ме съдете. Напишете долу в коментарите, хитете ме. Дори да ми напишеш ти си тъп, аз ще го оценя, защото ще знам, че е вярно. Защото като цяло съм тъп, да. Но това е